Ето го Райан. Ще го правим пощапулник. Айде, наречай ги. Айде сега ще ги наречем поемчика. Имаме парички, да стане такъв банкер, нали мамо? Банкер. Ето го базек. Банкер. После ще стане бъде лекар, термометъра, програмист. Книжка такова беше учен, нали? Да. После имаме да стане показали не шофьор, ами състезател, писател, полицай, футболист, музикант, художник, фотограф и модилер. Добре. Така. Готов ли си, тати? Сега обаче аз трябва да Ти взема готов ли питката си, с две бе? ръце. Рай не е готов на Можеш ли старта. на ръка да ткуваш? Не, разпада се. Нищо, само ръката. Ай, мам, първо да седнеш за малко. Чакай, не бързайте. Чакай, не бързайте. Бързай, тати, бързай. Нямам търпение. Айде, мамо, отиди да си избереш нещо. Виж тук, виж тук. Добре, питката си избрахме. Не 100%. Ела да виж тук. Така, малко, така виж. Ела. Ела, това да си вземеш Ще си вземеш, нещо. тати. Кое си вземеш? Футболист! Футболист ли станеш, тати? Футболист ли? От всички работи футболист. Браво! Браво! Чичо биш се радва. Кой отбор ще стане? Браво, пиленце. Сега може да си играеш с другите неща. Ай, какво се намира се? Дай малко питка да иде на детето. Ела сега, ела. Виж, мама. Първата хапка на Рай. Що не взема мишката, бе? Шемет. Айде, мама, да хапнеш. Тука. Виж Рай. питка. Виж мама Ай, няма. амам. Дай му в ръката, той си иде. Ето малко. Браво! Не съм очаквала Ай, да другите хвали. може да си играеш другите работи вече. Айде, мамо, играй. Играй си. Браво на Райан. Така остави, виж, той подреди малко. Да много подредема. Всичко е за тебе, пиленце. Ти сега кой е? Ти кой е? Той изобщо не ги разгледа, Ти направо сега грабна. кой е? Той взема топката. Той не трябва да разгледа много. Ето, давате. Топката. Футбол ли ще играем, тати? Спортист, не футбол. Добре. Както искаш. Взе си е край. Не, си избрала ли, пиле? Към е щастлив. Всичко е Много за тебе. интересни работи. Всичко е за тебе. Да? Ама много интересни работи. Ти сега какво е? Не съм виждал. Какво прави с него? Изяде ли си питката? Хубаво ли е, пиле? Сега ни да хапнем малко питка. И какво се прави? Искаш да ти покажа? Виж. Виж, пиле. Виж. Тук духаш. Тате. Много хубава питка. Хубаво ли е? Значи, спортист. Той още от Корея ми беше спортист. Да, ти изкупиш нещо. Браво, Нара. Браво. Ширите топката. Още питка, мами? Айде, мама. Айде, Рай, още малко питчета. Много интересна работа си. Много. Айде, Рай. Я, мама. Много интересни работи. Някакви си имаме спортист за същи. Да. Защото нямаш каза сам бовец. Не, и бовец може да стане.